Здравейте, казвам се Румен Иванов от София, България. Научих за болницата от Фейсбук. Свързах се с координатора, който е преводач. Обясни ми как стоят нещата, посрещане, операция, изпращане и така нататък. След около седмица размишления от моя страна, реших да се оперирам. Свързахме се отново, прати ми всички данни, които трябва да му пратям на човека. Кацнах в Истанбул, дойде, вземе VIP транспорт до болницата, направиха ми операцията, всичко успешно, нормално. Доволен съм от обслужването на хората, отношението на доктора специално, на преводача, на сестрите, всичките са много любезни и много приятни хора. Не съм имал проблеми с нищо, така че който желая да се оперира, пожелавам му успех. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thought that's a no.